В малко село живееше беден мъж на име Петър, който работеше усърдно, за да свързва двата края. Един ден, докато помагаше на местния благотворителен базар, срещна Лилия, дъщерята на най-богатия бизнесмен в страната. Тя беше дошла да дари средства. Между тях пламна искра, но социалните различия бяха огромни. След множество приключения, включващи недоразумения, предизвикателства от семействата им, те решиха да се оженят. Сватбата им стана символ на любовта, която надминува всякакви бариери. В малко село живееше беден мъж на име Петър, който работеше усърдно, за да свързва двата края. Един ден, докато помагаше на местния благотворителен базар, срещна Лилия, дъщерята на най-богатия бизнесмен в страната. Тя беше дошла да дари средства. Между тях пламна искра, но социалните различия бяха огромни. След множество приключения, включващи недоразумения, предизвикателства от семействата им, те решиха да се оженят. Сватбата им стана символ на любовта, която надминува всякакви бариери.